Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене бавам по и както виждате не сега ме GTA 5 онлайн и ще играме състезание с монстър тракове хора или с Sand King, зависи кое си избереме, сега ще видиме. Но състезанието е оффроуд, така че да видим колко е дълго. 4 мили и 70 някакво мисля. Еми, доста дългичко е. Добре, да видим. А виждате, 7 човека сме се събрали. Опа, той има опция само за Sand King. Ужас. Което значи, че с него трябва да се изправим. Добре, давай. Реди. Няма да залагаме. Добре, тези хора нямат кой знае колко игри. Но да видим дали ще си бъдем на първа позиция или ще стане някаква тунтва и ще останем някъде отзад. Мале, то сме много хора с червени, бе. Добре, започваме. Мале. Супер. Стана бъркотията. Деле, не. Това ни спря за силката. И то много. Давай скачи по-добре. Или? Мале. По-добре, че не скочи. Мале, обърна се бързо, бързо, бързо. Засечи го. Добре. На трета позиция. Се такова меле доволно. Абе, ние не бяхме ли 7 човека? Мисля, че да, не знам. Един е лефнал. Нещо е станало. Оп, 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 оп. Полека. Мале, вижте си къде скачат. То горе чекпоинта. Карай по това издигнатото. Имаме, че тук малко да те бутне и отиваш на кино. Знаеш чекпоинта колко назад е. Тук са през много голямо разстояние чекпоинтовете. Това е гадното. И объркаш и някъде. Направо си с Богом. Оф, тук са избрали най-добрия терен. Аз тук преди няколко ден играх Tank Wars. Иначе терена е добър, нали, за това дето играх аз. Пета позиция, бутни го този. Внимавай тука с камъните. What? О, стига бе. Ти сериозно ли? Респаун. Респауни и ще имаш такова, дето не могат те бутат. Защо не сте респауна бе? Защото може да е върна. Да, ма ще имаш протекшн, дето. Боже мой. What the speck is that? Стига, бе! Какво се случи? Ето този го мина. Давай, ние трябва сме вторите. Имаме да не паднеш. Качил си се тука, сам си. Е, много гадно се прецака сам. Ето аз какво ти казах, бързо респаун. Да, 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 то тука е... Пълно меле, как човек може да мине. А така, ето по този начин се минава. Добре. Не, засилка. Човек, внимавай да не паднеш само, защото... Сигаре, какви са тези бъгове? Ми ти много бамо го направи. Ама те отзаре направо ме сплескаха, някакви бъгове стават. Сега обаче той. Сега не знам, само ние сме. Не той е. Бутни го. Айде, приятел, откажи се, няма да го изкачиш. Е, сега внимавай какво правиш. Чекпоинта, взе го, респаун. А той има още напред ли, бе? Мале, поколи. Респаун бързо. Не, стига да е. Ми ти тръгна с гумата по средата пък. Стига, бе. Еле, някой го е направил. Внимавай. Добре, това направо вече ми писа. Е, да, то ни то... настигна хъпък. Ще ни настигна то... Кога беше направил от първия път, тогава нямаше никой зад нас.
Даже си издриви на всичко отгоре. Айде, по-бързо бе. Да, ма, много е трудно там да си. Добре, сега пак така ще си. Изобщо колко си качил. Добре, скача, кулва, че стана. Не, край този джекпоинта. Е, на пета позиция, шеста бяхме. Всички го минаха. И ти имаше страхотната възможност сам да го направиш. Добре, как да го направя? Внимавай. Е, ти вече падна пък. Тука трябва да скочиш. Защото не виждаш, че има... Трябва с газ да го мина. Точно да скочиш на това, дето са сложили. Да, ма с газ е малко. Е, мине, че пък няма го направиш. Ето сега виж, ти се спря и сега какво стана? Нищо. Така или иначе си фейл в момента. Няма как да се върнеш, гумите са във въздуха. Или го минаш на газ или направо се респаунвай. Чай се, завърти се бързо, докато никой не е дошъл. Газ. Сериозно? То някой май го е минал. Еми минали са го трима. Двама. Двама, де, двама. Четирима. По-скоро трима, де. Най-накрая. Еми така, ако го беше минал от първия път, тука, знаеш колко преди нас щяхме сега да имаме. Ехе, то това не е единственото обаче. Тук има още на кадера се фейлва. Това май ще стане по-дълго, отколкото очаквах. Уж беше кратко пък. Добре, ние да ги натинем тези отпред това. Добре, тези малки колчета как ще завъртат толкова голямче? Давай ти си кари, пак се бутнеш тия. Виж колко чекпоинта. Какво е това бе? 68 чекпоинта. Толкова са толкова гадни и натам, скоро няма да се завърши. А и то са избрали най-пъргавите коли за точно това нещо. С монстър като чилище ще бъде по-лесно. Виж какви скали сте избрали. Мисля, че монстър да, ще бъде по-добре, според мен. Пък не знам. Мале, тука как ще се качиш? Добре, лесно. Настигаме го. Ага. Настигаме тренки сега, заглавихме се. Респаун. Човек назад, докато се върнеш. Той е назад не може. Еми, затова ти говоря. Ти се глична. То други има още май хора на това още се мъчат. То много шивано там. Този пред нас къде отиде, бе? Ми напред. Чакай, той има още време. На онова там не се знае колко пък ще се забавиме. Ние на това се забавихме колко време пък. Тук е скок на скалата. Добре, това поне го направи от първия път. Сега май вече се завръщаме на онова гадното. Да. Ужас. Добре, за наш късмет има и други хора, които все още се мъчат на това. Човек, трябва да го направиш. Питвам се. Е, моля ти се, не. Да, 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 то тая кола душа няма, пък ще го направим. Хвана чекпоинт, респаун бързо. Или не, падай просто. Трета позиция, добре, върнахме си позицията, опа. Да, и този. Ама, по-бързо. Това беше по-лесно. Лошото е, че сега нататък всичко май ще бъде успорено до края на играта, понеже не виждам други такива наоколо. Е, стига бе. Как така настраниш се приземиш? По-бързо.
Добре, на първа позиция поне според мен няма как да сме, понеже изоставаме твърде много. За третата вече имаме преднина, може да си я запазиме до края, надявам се. Или да спечелим една напред или да не губиме. Ето тука. Я виж колко чекпоинта. Надявам се да се поне добре. Колко? 32. Ужас. Доста са. Има някой зад нас. Еле, тая писта... А, тези, ето ги тези двамата тук. Еми то на тая писта тука с тая тромава кола. Естествено, че още ще са тук. Дано нещо се сбутат отпред и... Не, то между тях имаше разстояние. Не ми се вярва. Внимай тук да не закачиш горе, че... Не, човек. Ей, това не трябва да се случва сега. Губиме ценни секунди, които накрая може да са ни решаващи и определящи. Той имаше малко скокче, затова си... Знам. А трябваше да наминаваш през него. Добре, тук хубавото е сега, че има много чекпоинтове и ще си спечелиме. Нали, доста от тях. Ох, тия тръби, колко ги мразя тука. Абе, другите къде отируха, бе? Спарих се. Е, те наистина се изпариха, като гледам. Опа, ей сега това те забави. Ей, такива по една-две секунди забавяне. А не, всъщност, те са отпрашили на... право към финиша. Не бе, защо? О, господи, то пак ти натука ли бе? А, седех се, те преди малко минаха от тук, аз си помислих, че това са другите. Вау, някой финишира. Добре, за 10 минути. Го е минал той. Според мен ние някъде към 12 ще финишираме. Още една минута. Не, стига да е писа тези. Бързо. Бързо, защото заложих към 12 минути. Я виж колко чекпоинта. Би трябвало някъде около малко, около 10. Добре, супер. Колко? 9. Как го пъл оцелих? Все едно съм ги броил. Еми почти. Има малка разлика, едно само. Аре, тук би трябвало сега да няма повече такива скокчета. Надявам се да няма. Тук някъде... О, някой лев на ужас. И ако се още бави на това там, първото дето е. Може би да. Добре, но сега този дето е втори, пети трябва да побърза, понеже може да е DNF. И така хора, този човек е на това второто такова дето е малко по-гадно. Все още се мъчи на него и за жалост единствено той ще бъде DNF. Ние си завършихме на... скромната трета позиция, поне сме в топ 3. Сега да видим колко ще получиме. Добре, малко утешителна награда. Та, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете ни коментар и се абонирайте за нашия канал, за ранисите всеки ден. За всички, които не знаят, имаме и втори канал, където всеки ден качваме на разни моменти. Не всеки ден точно, де зависи вие как пращате тези моменти. Та може да го посетите и някой от вас, ако има някакъв клип, който не го изпратил, да го изпраща, за да може да качваме все по-често. И боли чак с нашите, се имаме следващия клип. Чао!